Епископ Симеон. Богомилство и Богомили. София, 1968 година. Бога милости над все неразрушени от полярната звезда през Южния кръст към Слънцето. Тази книга е предназначена за всички вътрешни. Секретно. Един век след епохата, наречена Златен век на нашата култура, българското съзнание празнуваше истинското време на триумф. На литературата бе свършен. Доспехите на бранните победи забравени. Симеон бе умрял. Отзвучава бе годината, когато българската буква и родното слово учеха на светлина славянското огнище. И тогава, през хилавата епоха на слабия цар Петър, бе дошло ред до страшното. Българската реч трябваше да възвести забравените тайни и магичното очарование на легендата навлизаше в царството на начертанията, общи за цял свят. Родната мисъл трябваше да стане мисъл всеобща. Историята не е запазила имената на ония, които дадоха искрите и издържаха последиците от пожара. Те не се знаят, освен от ония, които бдят над всеки подвиг и определят границите на всяка национална история. Скъдни данни, 2-3 дати и няколко съмнителни названия. Ето, Естония е запазила летописта на човешкото перо, но летописта на света пази много повече. И тъй, да отхвърлим неправедната реч на тогавашните му скотодумни съдници, ще оставим слабата книга, която повествува с трепетлика в глас за неизвестни ней лица и събития. Да чуем ония, които са се движили тогава като духовни воини и които знаят тези неща. Един летописец от 10 век пише подробно за императорската школа у Византия, дето са се възпитавали наследниците на престола. Понеже тъкмо тогава, още от Симеонови дни, между Преслав и Византия имаше връзки на приятелство, ако не на интимност, един от българските наследници, Бениамин Боян, беше изпратен там да учи. Поставен в двора на хитрите ромеи, между тънките сплитания на античния ум и на византийската срещност, посред паметниците на великото онова изкуство, за което подробно разказва Константин VII Багренородни в своят летопис, ние можем да си представим впечатленията, които е трябвало да оформят ранните търсения на необикновения юноша. Тънки миниатюри, пергаменти с извитъци, плетеници и заглавки, мозайка, резбарска златна работа, стъклени дантели, книги на строгост и проникновение, бранни потреби, изваяния, съсъди, старинни одежди, летописи на минали времена и начертания на идни дни. Това е средата, която дава почва за работа на оногова, който трябваше да даде най-добрата българска книга, най-дълбоката теория на вечните искания и най-тънкото дело на човешкото съществяване. Ако знаем характера на изкуството и книжнината от Симеонови дни,
ще ни стане ясна строгата категоричност, с която се налагаше византийската черта на всеки български ум. Тя му беше близка, защото същия този българин я беше създал 4 века по-рано, през периода от 4 до 6 век. Не трябва да ни смущава подобието между византийската миниатюра и орнамент, както ги виждаме тогава. И българските, у оригиналите на богомилските легенди, те бяха български. В тая среда от изкуство, форма и начертание, дето го бе поставил нароченът каприз на една национална съдба, Боян живя няколко години. В тази школа на румейските наследници той срещна две лица, които трябваше да играят своята роля в идните събития и да дадат дан на почет Бояно. Мария, внучка на арменица Роман Лакапин, която също се учеше там, и един от главните възпитатели на императорската школа, Николай Мистик, канонист, литератор и философ, чието име е влязло в историята. Тези две лица, княгиня Мария и Николай Мистик, ясно очертават фона на оная странна школа, дето чудните събития трябва да се заценат и да родят между двата набелязани полюса, тънката измамна красота на цара и дълбоката трескава бръцка на мисълта. Нека се спрем и видим впечатлението, което младият мислител можеше да остави върху тия две лица, защото то е характерно. Мария го обикна, а Николай Мистик се оплаши от него. Една неразбрана връзка тежеше върху тия трима души, не за дълго събрани там. Пословичната хубавица предложи на магиосника своите стръмни милувки и измамните чарове на една змийска снага, които той студено отблъсна, както отхвърли и умело скованата сухотогматична лъжемъдрост, която му бе предложена от патриарха на тогавашната ученост. Малко история. Симеон бе умрял на 27 май 927 година. От първия си брак той остави един син, Михаил, когото по Калугери, а от сестрата на Георги Сурсобула остави Петър, Иван, Бениамин Боян и една дъщеря, на която името, неизвестно на историците, е Зоя. За 20 годишният Петър бе нежелателен престолът, но той го прие като необходимост. Историята знае други го, който е станал цар не по волята си. Възстарил се, Петър остави за настойник и главен съветник на престола Войчо си Сурсобула. Дипломат, хитрец, но демократичен. Византийският император тогава бе Константин VII Багринородни, човек свързан до някъде с делата, които са предмет на тая книга. Но вместо него управляваше майка му Зоя, която падна и отстъпи настойничеството на Роман Лакапин, хитър арменец. Той заяви на народа, че императорът е още непълнолетен, да е необходима и неговата ръка в управлението. Нарече себе си хитериарх, втори управител, съуправител, началник на наемната гвардия. За да скрепчи връзката си с престола, ожени своята мургава дъщеря за император Константин. В деня, когато последния се женеше за Елена, през 928 година, той се провъзгласи базилеватор, което означава баща на царя, а длъжността хитериарх, дадена сина си Христофор, бележи само по това, че обозаваше коне по църковете.
Личността на Константин е важна в много отношения. Мек и любящ човек, тънък художник, поет по усет, отличен миниатюрист и разбран летописец, той не обладаваше ни една черта на властник. Нямаше строгост, разпределителност, не беше бдителен, не умееше да тълкува законите и да присъжда. По натиск на тъста си, той го провъзгласи Цезар, а тънкият и хитър Николай Мистик го короняса император. На Константин остана да се предаде на наука, книжнина и изкуство и той не протестира. По това време Петър беше цар, но и неговото царуване не бе завидно. Кротък и слабодушен, безволев и лек, той избягваше външния шум и не можеше да гледа кръв. За скрепване на връзката с Византия с Русобул го ожени за Мария. До Цариград го придружи Никита, византийски министър, който също има място в предметните събития. Залог за мир бе този брак и Мария бе наречена Ирене, което означава мир. Венчал ги тогавашния преславски патриарх Стефан, който малко преди смъртта си скрепи с дума и дело почвата, върху която събитията трябваше да се родят. Мария Ирене, дъщерята на Христофор, донесе в Преславския двор източната нега и византийския разкош. Даже и след близката смърт на Роман Лакапин, тя често отиваше в Византия под предлог, че вмекчава политическите отношения, за да раздухва подземни връзи, да предава чутото и станалото в Преслав и да получава наставления и нареждания за управлението на България. А най-много да види Боян, когато той е там. През зимата на 927 година Боян, 17 годишен, се върна в Преслав. Това се налагаше от нуждите на управлението. Двама летописци, като говорят за реда в тогавашното управление, споменават, че Иван и Боян били украсени с мантии. Това не ни дава никакво понятие за работата, възложена на двамата братя. Но ние знаем, че мантии носиха в оне век най-близките царски съветници, додето болярите и престолниците, свитата от избрани дворяни, носиха само пръстен и меч. Почетната длъжност бе дадена на Боян по две причини. Той бе царски брат и главно неговата енергия и тънка здрава мъдрост говореха за способни, които не биваше да се игнорират. И почва животът на Боян посред други придворцови интриги, сплетни, хитрости, груби коварства. Византия бе пренесена в Преслав и хитрата царица не допускаше честа намеса и желание за правдива управа. Старата любов бликна. Мария следи Боян навред и задува неговите милувки. Но студен е Боян и онова, което говорят за мраморната колона, не е легенда. Върви, не доближавай, иди си. Прегърни тия мрамори, те биха те прегърнали, защото аз съм по-студен от тях. Луид Прант, епископ Кремонски, посланник на Отона II, бе дохождал в Преслав два пъти и няколко пъти в Византия,
силно заинтересован от личността и делата на Бояна. Той едницък ни оставил две-три думи за него. А Бениамин Боян бе силен в магия, вълшебство и тайно очарование, пише той. И знае се, че от после 10 години след ония времена на първо далечно благоговение, кремонският епископ тайно посети Боян във Византия и получи от него магичен жезъл и пръстен. Луид Прант, зрял мъж вече, разнесе своята родина, ученията на вълшебника и разпрати ученици да основават центрове и да преписват първите версии на легендите. Цитираните редове на кремонския владика изразяват по-скоро възхищение пред магическата мощ на Бояна. Те не дават никакви сведения за неговата работа на маг. Но ние и днес можем да обгърнем листата на оная книга, която наричат летописи на света, и да го видим затворен нощен в подземни покои, наведен над фолианти и пергаментни свитъци от кожа на крокодил и бенемот, надвисал над алхимични уреди, настръхнал да разчита пътя на човека и металите, изправен пред черно, старо изваяние, изобразяващо тайната загадка, змея, да произнася магични заклинания и да покрива с палец една от буквите на свещения магически алфабет. Каква е работата на този странен младеж, който още на 16 годишната си възраст знаеше ключовете на великото дело? Исторически е известно, че през ония времена българските пазари във Византия са били широки и богати. Наред с тържищата на руси и ромеи, затвора на Исавренина, недалеч от мястото, дето някога една циркова танцорка е спасила живота на един император, бяха разположени тези тържища. Византия тогава бе средище на три търговски пътя – за Венеция и Запад, за Преслав и Север, за Сирия и Изток. Скъпи плотове, византийски изделия от кост, дърво и жици, източни плотове, багри, съсъди, оръжия, книги, цветя, дъски, храни. Това минаваше през българи и се разнасяше навред. Дълги кервани сновяха, за да разнасят плодовете и придобивките на три култури в епохата, за която говорим като византийско влияние. Българският пазар във Византия обменяше западната студена мощ с красивата мисъл на замечтания изток и даваше път на южните строги построения да сплитат в едно сложно влияние пътеките на двата духа. И тъй, по търговския път, минаваше и онова, което е чужо на спекула и корист. По тия пазари виждаха Бояна често да се губи и да стои по дълги дни в широките подземия на един склад за коприна и платове, после да излиза оттам с двама непознати, заметнати с покривала. Те го дирят в двореца. Нощем се губят някъде, пак ги виждат във Византия, винаги заедно, винаги мълчаливи и скрито разговарящи. Те спират внимание на Николай Мистик и той се безпокои за чистите планове на ученика си. На два пъти те напускат Византия, отиват с някаква гемия на изток. Един ден Боян се връща сам.
Върху ръката му блести пръстен с оникс и изумруд, а на лицето му има черно покривало. Но време е този волен монах да се върне в Преслав и да облече мантията на съветник. Когато Боян отива в столицата, непознатите дохождат няколко пъти там. Един ден Боян посещава старица патриарх Стефана и измолва от него манастира Света Параскева за свое самотение и молитва. За личността на този патриарх се знае малко, но неговите кратки дни са вече дни на вътрешен ученик, наприет и заклет. След това Стефан живее само една година и умира на 11 юли 929 година на 74 годишна възраст в Венеция, дето 5 месеци е вече епископствал, оставяйки патриаршески си трон за трудната работа на прост богомилски епископ. Неговите ученици в Дубровник, Рим и Венеция запомниха чистата фигура на побелелия старец. В Малта, в голямото книгохранилище на храма на Слънцето, се пазят до днес 29 листа голям пергамент под наслов «Слово на чудесата», писани и рисувани от самия него със синя боя, окръжена с орнаментална рамка, лилии и птици. Силно по форма, просто по език и дълбоко по прозиране, това слово може да се сравни само с писанията на първите аскети. Треперливата и несигурна ръка е ясно наложила начертанията на едно постигане, сигурно до безграничност и уверено до несравнимост. От тогава обител Света Параскева става център на новото учение и там се групират онези неизвестни хора, които ще играят в историята на света една роля неблагодарна, лишена от сладостта на признанието, но велика, чиста и пълна със строга святост. Там виждаме фигурите на първите ученици. Там външните дават страшна клетва, за да приемат послушание и робство, да бъдат като трупове. Оттам, несмело начало, но ярко по-после, светва огънят, чието пламък се меря да пречистят света. Огънят, чието пламък трябва да изгори и самите опожарители. Там дохождат и двамата непознати сирийци, които само със знаци на ръцете си говорят и чието лица никой не вижда, а гласовете им никой не помни да е слушал кога и да било. Тези непознати мълчаливци изрекоха онова. Телита Куми, което трябваше да роди духовната зора на българите. Нечути, скрити, те ходеха при ония чисти ратници, които довериха себе си за векове на тяхната ръка, без да могат да я стиснат някога. Кои бяха тези неизвестни двама, чието имена не са записани, чието дела никой не може да отрече и чието учение е пускало кълнове навред от Северния полюс до екватора и от Китай до Мексико? Те важат нам, тези първи майстори на светата тайнопис, защото Западът не познава велика мисъл, ярко дело и широк устрем, които да не се съобразяват с техните думи, жест и благословение. Те са
Иерофантите, на вечната жатна за честота. Двамата братя на светото западно предание, мъжът и жената на онова огнище, което се нарича на мистичен език северно сияние и се бележи със знака изумруд. Спрени пред страниците на оная летопис, която не се пише и печата, ние виждаме една грамадна, сияеща фигура. От тъмните руини, Цкмемал и Паленке, до горещите колоси на Мемнона и от ледните дворци на скандинавите до кръстовидния храм на Малта и Либанон, една песен е звучала из тъмните пътеки на всички векове. Словото за тайната. Тук и жреците на тъмна древност от камък ковеха стана на човека, който дири зад лазури ново небе, небето на апокалипсиса, лазурните чертози на откровението и в островърхи близки вдълбиха човешката мъка. Един титан, Бог, е отбелязал със стъпките си огнени звезди по тия пясъци и ледове. Водан пришелецът тук е градил пирамиди и ваял закони. Водан, синът на тайната, сам тайна неразгадана, синът на тайната и на дракона огън. Водан, пророкът, гадателят, могъщият тектон и хиерофант на тия места, преди хиляди векове е учил хората да разчитат клинописта на северното сияние и да разбират тайните на южния кръст. Не е чудно, че именно в преданията и книгите на Юкатан и Мексико трябва да дирим спомените за Вотана. Там дойде той. Там мина и остави царства, закони, храмове и легенди за първите неща. И друга да има запазени слова за него, но там той е даден с примитивния жар на ранната реч, широки линии и неговите стъпки набелязани с истински възторг. Той е най-напред бащата на Хунинпу из Баланке. Ето, ще изявим ние първото име на родителя на Гунингху из Баланке, както беше името на хвърляча на топки и на малкия тигър, тигърчето Ягуар. Това ще възвестим ние. Но ние ще надиплем върху родословието им покривало таинствено и с тайна ще покрием ние приказката за раждането на Хунинпу из Баланке. Едва половината ще кажем ние, малко само за техния родител. Ето приказка за него. Всеки от тях се казваше Ахпо, хвърляч на топки, стрелец от цар Бакан, стрела, и техни родители бяха Спиякок и Смукане. Първо родители бяха Спиякок и Смукане на хвърляча на топки и тигърчето Ягуар. В тъмна нощ Спиякок и Смукане родиха Гунху Ахпо и Докуп Гунху. Така повествува Попол Вух, книгата на майите, първите жители на Юкатан. Спиякок и Смукане са двамата непознати Вотан и Алтотас. Навред те навлизат едновременно, като братя или като съпрузи. А после Вотан се явява като великият повелител на източния север,
Неговото име, по данни от Попол Вух, е Топилцин Аксилт Кецалхуатъл, което означава изумруден оперев змей, бог на четирите ветрове. Това е митическо. Има връзка с първите слънчеви митове на Юкатан и Мексико, но се прилага към Вотан, както и в древногностическите книги слънцето се нарича Исус. И тъй, на изток реши да тръгне племето Каици. На изток показаха с пръст техните бащи, говоряки за странстване, и не забравиха те тогава оговореното на своите бащи. Защото от Вотановото царство на северния изток са дошли техните бащи. И казаха те, тръгвайки: да идем на изток, откъдето са дошли някога бащите ни. Тъй казваха те, тръгвайки на далечен път, те бяха трима синове наследници. Кокаиб е името на първия, което значи на двама стоящ. Син на Балам Квитцен, вожд на кавеките. Коакутен е името на втория, хубавият цветец. Син на Балам Аххаба, вожд на Нохаибите. Коахау е името на третия, което значи да е царят. Син на Магохута, вожд на Хао Квиците. И тъй, ето имената на онези, които минаха оттатък морето. Трима бяха тръгнали на път. И когато застанаха пред властелина, чието име беше Наксит, самоцветен камък, пред великия властелин, пред единствения съдия, чиято власт нямаше синур, ето, дава им той в дар знамение на царственост и всичко, което я въплъщава. Ето де е знакът на достоинство на владетеля на килима и достоинството на втория владетел на килима. Ето де е знамението на всичкото величие и власт на владетеля на килима и на втория владетел на килима. И даде им накрая Наксит, самоцветният замък. Всички отличия на царственост, а неговото име беше още Топилцан Аксил Квестъл Кигуатл. Той, който кърмеше и бдеше на царството на северния изток. Ясно е от цитираното за какво отива тримата древни владетели при праотеца на царете. Той им дава царско достоинство, дава им онова знамение на царственост, което е разбуждането на великия змей от човека и има за свой външен израз магичния жезъл и короната. На езика на древните етруски царят се нарича Рекс Понтифекс Максимус, което слива три понятия – цар, жрец и първенство. Това бе посветеният, който средните векове получаваше от Хиерофанта своите външни атрибути – жезъл и корона, от тамплиерите – меч и държава, у розенкройците – кръст и амфора, у орфеиците тирис и маслинена вейка, у офитите зъб от пепелянка и люспа от крокодил, у елевсинците лавър и фигова семка, у богомилите жезъл и перо от паун, у първите масони екер и кръгъл пентакъл, у йоанистите стрела и чаша, у египетските секти стилон и пергамент, у първите кабалисти перо от злато и кръгла плочка, у китайците памучна книга и три върха игла,
обрадниците, свастика и часа с сома, огностиците на Маркиона, клин и светилник Селей, уесеите, житно зърно и кърчак с вино, упървите талмудисти, каменен скрижал и жезъл от кедър, у зороастринците, плат на раменете и ваза с горещо масло, у старите християни, стихар и орар. Явно е още, защото двамата хиерофанти на Юкатана, посветени от царя на Северния изток, се наричат властелини на килима. Те носят като свой таен знак един килим, дето са изшити с условните бои на символичен език всичките букви 61 на древната хиероглифика. А те са букви пентакли, ключове на първия закон, мистични знаци на Таро, които претендират да изясняват всички тайни на небето и земята. И после, ето названията на ония отличия, които следват по своя ред, отличия на царственост, тъкан, трон, седем флейти, гърмящ чам-чам, разноцветен прах за натриване на тялото, благовония, миризливи кадения, властителен титър, тигър, загадъчна лисица, елен, раковини, цветец, борова шешарка, там-там за пригласяване при свещени песни, пеещи тръби, знаме с пера на чайка и колибри. Всичко това те пренесоха на връщане през морето, а Тулан взе и сърчността да живописва, в която бе умел, за да запечата случилите се събития. Дълбокият вътрешен смисъл на тия атрибути ясно ни говори за характера на древно юкатанското посвещение. Тези знакове са ясни, мисля. Ето ги за ония, които ни разбират. 61 ключове на Таро, самовластие, разбиране законите на 7-те архетипни сфери, обладание и равновесие на мистичната змия, далекия мистичен проводник на Елифас Леви, тайни за минаване във висшите области на първите форми и четени идеите на тяхното собствено поле, власт на 4-те стихии, познание на вътрешната природа на човека, подчинение под себе си на 9-те монархии, във Вселената, разчитане на клинописта на съдбините, мистичен устрем, постигане всемъдрост, добиване злато и бисер, мистично разбрани, схващане вътрешната схема на битието и вътрешния ред на съществуването, власт над скритата змиевидна сила от човека, долавянето на божественото влияние, способност за апостолство и проповед, магична догма и магичен ритуал, с една дума, постоянните способности на миналия през вратите.